Уважаеми съграждани, в навечерието сме на един от най-светлите християнски празници – Рождество Христово. Искаме от сърце да ви пожелаем много здраве, вяра в доброто и топлина във всеки един ямболски дом. Пожелаваме ви винаги да бъдете заедно с близките си, да се подкрепите и да си помагате. Защото най-скъпият подарък не е по телхата, а е в сърцето. Там, където се чувстваме най-спокойни, най-щастливи, у дома, в родния ни град. Съхранявайте българските традиции и нека тези празници ви донесат всичко онова, за което сте мечтали. Благодарим ви, че решихте да продължим да вървим заедно по пътя на развитието на Ямбол вече 5-та година. Предстои ни много работа. Дори мащабите, които си я представяме, изглежда непосилна. Но сме убедени, че с много труд и с общи усилия можем да постигнем много. Вече познавате нашият екип много добре. Знаете, че ние сме хора, които не обичаме да говорим, ние предпочитаме да работим. Отново ще разчитаме на вашата помощ, за да запазим и за да поддържаме всичко онова, което е направено или наследено от нашите предци, които са работили, които са дарявали, за да го има Ямбол като град за нас и за нашите наследници. Ямбол е специален град, защото хората в него са специални. Всички виждаме как през последните години в нашия град има особена гражданска енергия. Заедно доказахме и показахме на цяла България, че Ямбол има с какво да се гордее. Със своята история, със своите възстановени паметници на културата и със своите богати традиции. Но нашето най-голямо богатство са именно гражданите на Ямбол. Искаме от сърце да ви благодарим за подкрепата през последните няколко години. Светли празници, скъпи съграждани! Нека да е успешна, щастлива и здрава новата година! Да бъдете винаги заедно и да си помагате!